следващия ден. Днес е неделя, втори ден. И в момента се запътваме към... Не знам точно кой град беше. Ще изпиша тук. И ще хванем ферибот за остров Тасос. И там никога не съм ходила, така че ще им бъде интересно. Ще се включа след малко направо от там. Беше там като залив. Съпишнета било, да имаше падкаш. Най-после се качихме на ферибота. Пътувахме от нашото градче Аспровалта до Кимотини. Пътувахме около 90 км, супер много. И сега ферибота до остров Тасос е 40 минути. В посока е 5 евро. В момента се движим и е много красиво. Тък
прибрахме от остров Тасос, вече сме в Аспровалка и дойдохме до супермаркета да си накупим няколко неща и се прибираме вкъщи да си правим вечеря. Днес няма да излизаме, а ще си бъдем в къщи. The next day. И здравейте от последния ден. Сега отиваме да хапнем вкусна баница, която приготвиха другите. И след това ще ходим на някакви басейни, доколкото разбрах. Но да, днес е последен ден. И супер бързо мина това време. Нали, мамо? Винаги когато дарим на почивка и минава супер бързо. Нали? Да. Да. Ще ходим ли, мамо, на басейните? Ще ходим ли на басейните, кажи? На изворните басейни. Били някакви изворни басейни. Ще бъдем много яко. Нали, мамо? Преди да отидем на басейните, на прословутите басейни, които всъщност след малко ще видите колко са басейни, се запътихме към базарът, който имаше в този ден в града. Пазарът не беше нищо особено. Аз лично си напазарих едни маслинки, зехтин за вкъщи. Напазарихме доста неща и за вечеря, като прясна риба. Имаше много прясна риба. Цените бяха сравнително добре. Зехтинът, който купих, беше на 5 евро за литър. И това, мисля, че е много добра цена. В момента дойдохме на пазар в нашото градче Аспровалта. Точно като българските пазари има всякакви неща. Мислех, че този пазар няма край. Направо лошо ми стана вече. Така, върнахме се от пазара, напазарихме няколко маслинки, зехтин, бяха на доста добри цени. И в момента търсим едни басейни, които са на 30 км от нас, обаче имаме малък проблем и не можем да ги намерим. И въобще дали ще отидем на тези минерални извори. Между другото времето е много, много хубаво тук. 24 градуса е и е супер. Аз искам да карате само направо нагоре. Ще пара с души. Не бе, то трябва ли тук някъде във врата? Да, имам на долу, имам още. С гората, да, някъде. Сега имам още един път, тук, който ще падне. Thank you.
Ами да, всъщност това, което виждате, това всъщност са басейните. И ние, момичетата, решихме да се приберем и да хапнем по един гирос. The next day. Здравейте вече от вкъщи, вече сме си от дома и сега ще ви разкажа по-подробно за нашия престой и за къщата. Къщата е на българско семейство, но те живеят, доколкото разбрах, там. Даже тяхната къща беше малко по-нагоре от тази, в която ние бяхме настанени. На мен лично ми хареса къщата. На някои от моите приятели не им допадна самото разпределение на стаите, защото отстрани на самата къща, където всъщност са другите две стаи, това е явно някаква постройка, която в последствие е направена. И там, за да влезеш във втората стая, трябва да минеш през първата. Първата стая бяха отседнали двойка и със сигурност не е било много удобно, защото трябва да минават през тяхната стая и това наистина е малко кофти. Но като цяло, самата къща, както казах и в предното видео, наистина е разположена на много хубаво място, близо до море, до ресторанти, до супермаркети. Наистина е супер удобно. Ние ходихме в края на септември и тогава цените бяха 30 лева нощувката. Мисля, че 30 лева е много добра цена. Ще оставя и линк към самата къща отдолу в описанието, за да разгледате по-подробно. За ресторантите ми направи впечатление това, че когато седнеш и ти носят безплатен хляб с безплатна вода, като комплимент от самото заведение, а когато вече сте готови с вечерята, накрая за десерт носят и безплатен сладолед. Исках също да кажа за къщата, че спокойно 13 човека, 14 могат да отседнат в нея. Има доста места. Доста ядохме. Както винаги, когато да отидем някъде на почивка, където да отидем някъде на почивка, винаги се спукваме да ядем. Астровалта е много красиво курортно кръче и нещо, което ми допадна най-много в този град, е това, че има море, има и планина. За първи път отивам на място, на което има и море, и планина. Наистина е супер красиво. Сега не знам колко успяхме да си починем, може би не чак толкова много, но пък тя е супер послушна. Тя всяка вечер се заспиваше в 8-8.30 и сутринта се ставаше към 7.30-8. Така че преспокойно, когато я оставях да си спи, аз излизах при другите на масата, хапвахме, вечеряхме и наистина нямах никакви грижи. Тя е много послушна. Даниор, че съм. Също така ще се радвам и вие да ми споделите някаква дестинация, от която сте останали много очаровани. Ние нямаме възможност да пътуваме много често, тъй като моят приятел работи, неговата работа е 24/7 и много рядко си позволяваме, може би макс в годината, два пъти да отидем някъде на почивка и то говоря за по 2-3 нощувки. Сега в Гърция не знам как го навиха за 4. Аз съм човек, който много обича да пътувам, но се вдъхновява от пътуванията и от новите места. Ако мога, ще пътувам постоянно. Надявам се първа и
втора част да са ви харесали. И какво да ви кажа? Ако искате, се абонирайте за този канал. Ще се радвам да се абонирате. Между другото, вече сме 140 и малко. Да, за вас най-вероятно не е много, обаче всеки път, когато видя, че че растете и се абонирате, супер много се радвам. И така, надявам се да ви е било забавно с нас, да ви е било приятно да гледате. Радвам се, ако сте останали от тук. Бъдете здрави, бъдете щастливи и ще се видим в следващото видео. И само искам набързо да ви покажа върху какво, просто върху какво ви бях поставила. Върху една дървена кутия, мед и ножове. A rich man's world.